Здравейте хора! Добре дошли в канала Делко Гейминг, а аз съм Делко. Здравейте! Аз съм Коко. Добре, и в днешното видео да кажем, че ще правим някакви предизвикателства. Вижте къде сме. Просто тук сме и някъде ще поставим камера и игнорирайте звуците на Ало и после просто ще правим някакви предизвикателства. Примерно от и тук тръгваме двамата и трябва до някъде да стигнем. Значи, вижте. Аз просто правим предизвикателства и такива неща и ще се катерим и ще сме един срещу друг. Разбрали? Да. Добре. И сега, само да намеря къде да поставя камерата. Ти как мислиш, Коко Боко? Ама да се вижда супер. Къде? Сетих се, дай. Чакай. Ей, те е супер. Трябва да се виждат и двете. Хора, сега ще дойдем. Не. Добре, значи. Сега трябва да видим къде. Супер. И това. И това. Добре, супер е. Значи, вече мисля, че не виждате прекрасно. Е време да започваме. Първото предизвикателство, той стои почва да почуваш. Така. Ама те едва не ме виждат. Виждат. Тук минава така. Ама тия са където. След това, и тук впашването, ти имаш такова. Аз не мога. Можеш, оттам се качваш и просто продължаваш по това. Тук се качвам и продължаваме тук. Слизаме и трябва да направим на което и да е така. Колко пъти? Един път на страна, след това отиваме и трябва да направим и така. Разбрахте ли? И трябва да стигнем до камера. Не трябва после до камерата, само до там. И трябва да видим кой е по-бързо. Значи... Ама има ли значение от тук? Той трябва да се движа. Нямам право да стъпвам на земята. Ако стъпиш на земята, почваш от начало. Добре, и сега 3, 2, 1, старт! Леле! Оле! Сега тук го забравих, трябва да слямам. Оле! Не! Хора! Много съм зле! Как ще се проведа? Какво? Как ще се проведа? Как ще се проведа в собственото ми предизвикателство? Чак само да изтикам. Мале, сега не го пред да избера предизвикателство. Да, избирай. Чакай да го измисля. Значи, трябва да се зацикам. Те тук да ги минем. Така почваме. Оттам почваме. Така. Да. И трябва да ги минем. Чакай, аз не разбрах. Мини едното за да видя как. Тъй трябва без да ги пипаме. Да. Защото иначе ще ни е по-трудно. От тук трябва да минеш без да стъпваш. Да. Който стигне първи и след това. Но то не е честно, там ще се блъскаме. Няма. Нали един ще е по-напред от другия.
Да, ама след това другия, ако иска да... О, давай! Давай и... Така. Така. Или пък ти ще правиш той. 5 пъти трябва така. Да. След той. Минаваме той. Да. И отиваме до камерата. Той ли? Добре, да се нареждаме. Кой това става? Какво? Ама не, малко да пушим. Значи, Кой казва става? 3, 2, 1, старт! Окей. Стига бе! Няма как пак да загубя! Стига бе! Морете! Предизвикателството ми е, Почваме от и тука. И тука почваме. Продължаваме. Не и тука. И ето и трябва да го минем. И така, нали? Разбрал, нали? да. След той. След това ще бъдем и тука. Трябва да направим и така. Ама така ще се блъснем. Ако... Значи и така. Ама 10 пъти. След това отиваме и правим без сърце. Така. Така. И тук. И така. И след това минаваме и тук това трябва да стигне. Минаваме и тук и трябва да стигнем камерата. Значи почваме от там, 10 пъти там, но и без ръце, там и до тук. Не, първо е това. Да, аз ви казах. След той там, После после той и там и там. Ама това трябва да го пипнеш. Това трябва да го пипнеш. Да. Там. Значи, но чакай. Отиди тук. О, не, падна. Че купиш? Моли. Направи само 8. Брояхте ги. Свършихте ли ме дяло? Айде. Айде. Ще се прибираме ли вече? Татко се обади. Айде. Тук сме. И сега почваме третото, което... Ама не ли Което... защото аз табих на 2 и на 1 13. Да, четвъртото, което ти измисля. Аз няма мога да мина през всичко. Ма, там не се вижда. Защото камерата е само до тук. Искаш ли аз да измисля место? Добре, значи аз ще измислям 2 пъти. Ама той ти ще измисля всичко. Ако искаш същото, защото преди малко не го видях. Значи, Аз го помня от преди малко, какво трябва. Значи, почваме от и тук. И тук без да... Нали знаете, че ако докоснем земята от начало, от и тук, мисля да почнем така. Ама на тебе ще... ок.
А аз как ще почна? Не става. Ами, как да стане? Добре, сетих се. Аз мога да измисля. Сетих се. Добре, давай. Значи. Само си губим времето. Ами... Изчакай, че ми звънят. Брат, добре хора, тук сме. Извинете, че за малко спряхме. Почваме четвъртото. Да. Което колко трябва да измисля? Да. Добре, значи аз ще измислям. Ти ще измислиш всичко. Значи, тръгваме, нали, от ей тук. И трябва да отидем до ей тук. Да се върнем. И от ей тук. Почваме. И тъй правим. Единия на едното, другия на другото. Правим и тъй. И с крак трябва да го докоснем. След това слизаме. Отиваме ей тук. Ама ти къде ще отидеш? Единия идва тук. И трябва да направи. И да направи едно и така. А пък едно набираме. Пък другия идва тук. И трябва да направи ей тъй 5 пъти. 2, 3, 4, 5. И след това прави и така. Ей така. 2 пъти. 1, 2. И един път и така. След това продължаваме. Правим. Идваме тук и правим така. Хуп, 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 хуп. Идваме. Хуп, хуп. След това отиваме тук. Правим и така. Така 3 пъти. И се връщаме при камерата. Ти някой запомни ли го? Чакай, не. Аз съм и тук. Не, чакай, още не е почва. Отиваме там, връщаме се, отиваме пак до там. Отиваме така. Може идваме тук. Добре. Трябва да го пипнем така. След това, като го пипнем, след това, или единия на кръща, или да отиваме тук и да правим едно набиране. да. След това, по 2 пъти една страна е така, една страна е така, на това. Тоест на двете страни го прескочим. След това идва и тук и прави ей така 3 пъти. Ти си и тук, аз съм и тук. Правите и 3 пъти. Да. И след това се връща. Ти си тук. Значи, 3, 1. Я се хвана. Първи. Беше с 1-2 секунди победител.
хора, има още едно обаче предизвикателство, което е последно. Ти ли ще го измислиш или аз? Аз? Да, мога да е по-късичко. По-късичко предизвикателство. Ще вземем вече от тук. Отиваме от и тук, заобикаляме цялото, но обаче на патишко ходене. Е така, виж. Стоим така, така заобикаляме цялото, от и тук. Ама чай, какво? Откъде почваме? От и тук. Къде почваме да бягаме? Почваме така патишко ходене. Да, или пък може и заедно. Почваме. Добре, почваме и минаваме още, заобикалям, не чакай, минаваме до, ей тук и спираме, от тук почваме, ей така, значи почваме така, това пък така го прескачаме, а пък това вече ей тъй, освен че скачаме и се помагаме и с ръката, така, след това идваме ей тук, единия се хваща на яйце и се задържа една секунда, пък другия вместо и може да направи ей така. След това бягаме до ей тук и се връщаме. Почваме с патишко ходене до шиянката. Чаме тези след като ги прескочим единия там, другия на оно и черното, където е залит себе и там. И след това, какво беше? Бягаме до там и до камерата. Чай, какво беше? Значи от тук така, до шиянката. Да. След това, оттам, нали, виж, то си има определен начин. Това правим и така, без да го прескачаме, правим и така. На другото, директно го прескачаме, а пък това, и хем правим само и така, ами хем спомагаме ръката задължително и така правим. Задължително ли и така? Или както ние си искаме, може? И както искаме, но трябва и така да почнем. Що? Е така. Ок. Защото разумно. След това, или единия се качва и тук и... Аз съм там, защото на тебе там ще е по-лесно. И увисва... Една секунда. Една и половина. Ок. Една и половина или другия минава и там. Отиваме там и се връщам. Ма искам да се връщам. Къде? Да, ма на тебе там ще си по-бърз от мен. Така ли? Да. Не. Добре, значи. Така, имаш. Не, така е, така. Аз тъй го правя. Не, ти правиш и така. Да, дето ще може. Опа. Всякъде колко? Ето ти си по-близко до ти. Ма ти оттам си по-близко. Значи. Защото аз като съм оттам, Значи. ти си оттам. Значи. Би ли дал още едно предизвикателство на доброто старо момченце, което е по-дърти от тебе, надъртил мене, или искаш да справим сега, или ще дадеш или ще му дадеш още един шанс да те изравни. Още един. Благодаря. И сега, следното предизвикателство, ти го правиш, ти го изпираш. Ти правиш каквото и да е. Трябва да минем и туй. Не, всъщност и туй трябва да минем до края. След туй ти ще оттам. След туй идваме от тук.
Чай, какво? Я от начало? Първо идваме тук, ти си там, трябва да минем и цялото, идваме тук. Ето е много лесно, единият да е там, другият е тук, единият е там, колко време ще... Трябва да го изчакаш. Ще трябва да ме изчакаш, аз да почна. Или пък, като стигнем и до тук. Трябва задължително едната ни, ето и да са ни двете ръце. Чуеш се тук, И да го минем. трябва и двете ни ръце да са горе. Трябва само и двете ръце да стигнат догоре. Да. Ама обаче ти ще ме изчакаш и аз да почна. Какво? Едновременно да почнем и тъй да правим, защото от и там е по-бързо, отколкото да е там. Виж, може ли ти като дойдеш вече тук и си готов да ме изчакаш и аз да съм готов, защото ти от и тук веднага, пък аз трябва да идвам до тук и да правя така. Не бе, ще почнем, защото на мен там ще ме е по-близко. Като ще почнем, тук почва. Така и тъй трябва и двете на ръце да са горе. Влизаме. Ей, тъй правим. Ще ме изчакаш ли? Ама не бе, и двамата. Ти ще го правиш от тук догоре, аз от там догоре. Ама ти ще можеш да се катиш, ако аз стои тук да разказвам. Ти ще оттам. Добре. Чакай да вярвам да не мога. Добре, продължай. Не, той. Трябва и да направим на всичките чисти от едната страна с другата. Ей, Чай, какво? Пет, които са така. Я? На всичките? Да. На всичките. След той. Аз съм от тук и от там. Правим ей, едно. А после от тук отиваме до камерата. Значи да последно. Аз стои тук, почвам, трябва двете ми ръце да са отгоре. Тук насякаме там. Да. Не. 4, 2 и след това тук. 1, 2, 3, 4, 5. И след това от тук правим. Една секунда. Едно. И от тук тръгваме към камерата. Добре. Ама от тук почваме. Защото аз оттам ще мога да се спъна, аз и ще го пропусна или ще се спъна и ще падна назад. Добре. 3, 2, 1. Равно, нали? Не видях. Значи, или сме равни, или той печели. Според вас пишете долу в коментарите. От нас. Чао. Чао.